Добър ден, четвъртък, 3 декември. В следобедните часове над по-голямата част от страната ще преобладава слънчево време с слаб западен вятър и максимални температури между 10 и 15 градуса. Не по-високи от около 8-9 градуса ще останат температурите в североизточна България. Все още ветровито с силен, по високите части и бурен северозападен вятър ще бъде и днес в планините. Слънчево ще бъде не само у нас, почти навсякъде на Балканите, както и в по-голямата част от Европа. Причината е обширна област от високо атмосферно налягане. Сняг ще превалява днес в европейска Русия и в северните части от Скандинавския полуостров, дъжд в северната половина на британските острови. У нас утре отново предимно слънчево, почти тихо, сутринта на места в низините, котловините и околоводните басейни ще бъде с мъгли, които в повечето райони бързо ще се разсеят. И утре в североизточна България ще бъде най-студено с температури сутринта от -2 до 0, след обед около 8-9 градуса. В останалата част от страната минимални стойности от 1 до 5, максимални от 10 до 13. И през почивните дни и в началото на новата седмица времето ще остане без съществена промяна. В по-голямата част от страната предимно слънчево, в сутрешните часове с мъгли, на места трайни. Гарантирано слънчево време отново в планините. Това е прогнозата за времето. Следват спортните новини с Йордан Георгиев. Желая ви приятен следобед.